Нинджаго, възхода на каменните войни. Епизод 7. Финалната битка. Ще те обсебя. Да бе, как не? Ще видиш. Братко! Остана. Това вече не е гърмадон, това е Върховния лорд. Аз ще те спра, нима. Ще замръзя твоите приятели. Но ще те спра. Но ти дори. Шмече и сега се щупен крак. Не ми трябва меч. Ще те победя. Аз съм върховния майстор под пинчица. Кой ти успя? Но къде е? Не знам където. Ти успя. Кой си ти? Аз съм Даря, така фявата нинджа. Дет не съм влечен в кафяво. Любим цвят е кафява. Ще сложа маска. Сам да знаеш отборът ми. Гемото. Да. Вери. Сигурно. Вече трябва да изпълня нещата. Истискеш. Да е пълно. Но синянга. Винаги света ще се нуждае от нинджи. Да, вярно. Сигурно. Света ще се нуждае от нинджи. Да, прав си, съседи. И аз имам нов костюм. Yes.